Тя ще ви покажа малко POV. Ти обаче става два мисче на задното на Макларен. Някаква е експорта. Мисче, щупихме диференциал тук, що? Щупих диференциал! Какъв е шанса, бе, човек? Какъв е шанса? Ай, господа, добре дошли отново в ново видео в HyperZone Vlog. Мега надъха съм днес, защото буквално започваме едно от най-яките места на втората ми вкъщи. Даваме ми това, намирам се на Лубай. От момент сме на руфтоп басейна на нашата сграда, която е буквално и там. Е там горе на 33-ти етаж ми беше офиса. Днес започваме един от най-проночивите ми дни. Следващата една седмица буквално имаме толкова всяки неща планирани. Знаете какво става HyperZone Vlog в Дубай. И в същото време искам да ви пожелая честит 2024 година, защото буквално последните няколко месеца почти няма година. Всички питат къде е Hyper, какво става. Умряли, къде се видят. Истината е, че последните няколко месеца аз минах през едно от най-големите ми личностни развития, като постигнах уникални неща, за които искам да ви разкажа, да ми надъхам, да ви споделя моят опит, всичко през което съм минал. Така че без повече да приказвам, дами и господа, ресетваме малко в басейна и отиваме към центъра на Дубай, където продължава топ. Аз съм малко късно стана, че ви покажа къде ми е офиса. Нещо подобно, като сега една бърза презареждънка, да ви покажем Дубай, който ви беше залипсвал и на вас съм сигурен. Хайде слънчето залезе почти. Тук много бързо се стъмнява. Дами и господа, с нашата тренировка тук, що се оправихме, сме готови да тръгваме към центъра. Преди това ще ви направя апартмент тур да видите къде сме тази седмица. Почваме от първото място, което е кухнята, което искам да ви покажа в момента най-доброто кафе на българския пазар, а всеки един от вас, който е ценител и наистина се кефи на качество и на вкус, може да купите Рема кафе. Съм ви казвал и преди, това е един от най-добрите брандове, оставям ли го в описанието, ако искате да споръчате и го пробвате с глътка свежество с Рема кафе. То след това продължаваме към нещо много интересно, нещо, което с екипа на Hyper Clothing работим от няколко месеца и просто постигнахме наистина едно съвършенство, едно произведение на изкуството. Дами и господа, това е нашия нов сет Hyper Edition. Горд съм с всеки един човек от екипа на Hyper Clothing, който това нещо успя да го направи истина. Като има две версии. Първата е черна, това се води Panda Black, има и Panda White. Абсолютно всеки един малък детайл, най-якото, което е, нали, силуета на логото, го прави след като го облечеш. Изглежда ето така. А другото много яко нещо е буквално ципчето е 100% метално. Всяко едно нещо next level. Всеки един детайл е просто ненадминан. Това ви го препоръчвам с две ръце, повярвайте ми, не искате да го изпустите. Както долу ви казах, това е скромният офис на Hyper. Тук цялата магия се готви, обаче няма как да гледате, защото това е топ секрет. Ако излезем навънка, когато тук ми писне, буквално направи така штрак. И се насочите към външния офис, на който може да намерите даже и шапката на Hyper Clothing. Момчета и момичета, това е една от тия гледки, за които буквално се струва да седиш на тераста по цял ден. И някакси толкова повече се надъхам, като излезеш тук и като виж цялото е това нещо, да стои пред тебе, да видиш този мегаполис, тия хора, как работят, как това, което казват, реално и го действат. A few moments later. Едно от най-яките места, между другото, и гледката е точно към Бурдж Халифа. Има едно специално място, което е супер смешно и забавно. Се намира някъде там. Как сега взимам с нас да ви покажем? Вижте колко е фенси тук. Има някакви Оскари. Това Оскари ли са? А това е Буда. Сега трябва да намерим нашия човек къде, защото тук е фул с хора. Искам само да погледнете Бурдж Халифа. Ако искаш да я видиш, буквално трябва да си щупиш врата нагоре, за да може да я видиш. Толкова е висок. Туркиш айс крим. Искам да пробваш, да не той измени. Колега, аз този номер кога съм го учил. Ние в Пловдив сме. Оп. Това пистачо ли е? Какво е, да? Давай, моля се, не искам да ме излагаш. Сега е твой момент да блеснеш. Окей. Поне да е вкусен, това се залича, поне му го връщам. Омаца ли то? Искам да разбера дали това си струваше омаца. Яде.
Не. Хубаво е. Не, хубаво е, да. Топ. Представям си това цял ден сиди тук върти се от оледи, аз бях сигурно не си. Мисълта е успешно, аз взех ми пистачето. Е така как си ходиш, си ядеш, знаеш, уоп, е там една кула. А колкото и пъти да дойдеш тук, никога не се хъшат. Гледате ли, буквално? Чупиш си главата нагоре да го видиш това нещо. Обаче, мега късно. Значи аз искам само да ви покажа. Versace, Nike, Mike, някакви такива марки, не са кой знае колко големи. Искам само да ви кажа, че тук по 5 години точно Hyper Clothing ще има магазина и там. Ще е най-бруталният магазин на света, който сте виждали. Значи искам да се приготвите, защото буквално пишем история всеки ден. Чето ми ще добре дошли на следващия ден. В момента се намираме на Дубайската марина, точно до нашата сграда. А истината е, че в момента е някъде 4-5 часа и цяло сутрин имахме уникална подготовка заедно с екипа на Hyper Clothing относно новия дроп. Защото знаете, че буквално днеска на 16 пускаме най-емблематичната колекция на Hyper Clothing. Буквално нещо много интересно пристига с шофьор при нас днеска. Ще имаме 24 часа отново с него. Няма да ви казвам все още какво е, затова че имаме сега нататък. Още ще въдържа така в напрежение. Аз да взем с нас. Малко да повикаляме. Искаме да ви покажа, дами господа, McLaren 570S. Най-акото с тази кола е, може би, едно от любимите ми неща е вратата, защото просто като я докосиш, като я погалиш отдолу, тя излита нагоре. Истината е, че вече бяхме добуршкали фаза с тази кола. Направихме няколко уникални кадри, в същото време падна тока и половината се затриха, затова сега тя го да направим много, защото имаме да направим един cold start. Ако седнете вътре и тиснете магическото копченцето тук, света е просто абсолютен топ. Казва, явиш чулата на матрицата. Ще отворим ли вратата или? Тя малко има нужда от помощ, но за това Hyper ще помогне. Ей тук отдолу като цъкнеш. Чаеш нещо? Не бе. Штрак. Заповядай. Сваляте крилата. Искам да ви покажа само в Дубай, супер много затъмняват всички джамове. Заради силното слънце, за разлика от България, това тук е позволено и всеки го прави. Да, покажем и отворим. Да, гледайте сега какво става. Това нещо, като го цъкнеш нагоре, надолу, извинявам се. Колата се оказа, че е спайдър, което означава, че е кабрио. Слагаме набързо едно коланче. Сега отиваме малко да се будим марината, между другото иска да видите колко е часа. 3.16 буквално. Отиваме, трябваме къде трябваше да се включим сега. Да, господа, само набързо преди да продължим, искам да ви покажа на Елиза Петка, ламбото, къде сме го паркирали. Чисто розов хуракан, ево. Тя с някакви супер интересни детайли по самия джам. Имаш чуш, че е като анимационна. Обаче двете бебчета са мега красиви. Човек, гледай само като си отвори вратите, какво става тук. А тя ще се снима. Буквално се погрижихме и заредихме колата догоре. Много ми е интересно кой е то, къде ще си рапне цялата кола розов. Ама ламбото ни мое така, а? Обаче, между другото, тази кола е мега ниска и супер много се усеща всеки един легнал полицай. Почваме с сет номер едно и неговия Lamborghini Urus Mansory. Скандална кола, човек. Продължаваме нататъка. С номер 3. Rolls Royce. Голос ли е това, фантом ли? Дами и господа, Lamborghini Huracan SCO. Дами и господа, добре дошли в нощен Дубай. Аз съм вашия пилот HyperCon и вие сте на борда Hyper McLaren. Добре, този кола кара в центъра. Моля се, снимай го къде кара. В центъра. Това ще мина под него, няма да усети. Ау! Какво да правим в 300, човек? Какво да правим? Караме бързи макларани. Фало, ако знаете какви огньови фърля отзад. Тук има ограничение 60, ние разбира се не преминаваме тези неща, защото сме добри граждани на Дубай, спазваме закона. Малко силно тук е косата ми ще замине. Между другото, един от интересните факти е, че ако минеш на червено, както ние в момента сме спряли в Дубай, глобата е 30 000 дирхама, дирхама го делиш на 2, съответно 15 пона в лева. Ако минеш на червено, ако щеш, нали? То заради това тук никой не ще да гъкни да помъгне, защото ако нещо направиш, си плащаш. Мале, как гърми отзад, човек! Ужас! Хайде, кеф! То първата локация е тука. Всяка една кола, буквално си има различна техника на излизане. Мале, каква е яка и та боя е някаква супер специфична. Защото искам да я видите отблизо каква е. От ключето, штрак, е това. Те не знам, тук има някакви работи, аз тия ги размотавам. Сигурно са това правят.
добре дошли отново вкъщи. Спираме звяра да се почини. Всичко наред ли? Всички джамове са дигнати. Опа! Майко, има тази седалка, ако знаете колко е твърда. Излезахме малко, направихме брутални снимки. Събудихме половината Дубай, половината дубайска марина. Затваряме, оставяме тази красавица да спинка малко, ето така. Мале, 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 човек, няма такъв кеф, разбирате ли, ма просто. Както цялото забавление, така да е за мотивация. Така че, момчета и момичета, може да ползвате ей това нещо. Оп, тук е само на път към вратата. А, един далечен брутовчет на моя Макларен е там, това е 720-ката. Принцип истината е, че това ни беше плана да караме Макларен 720 през цялото време. Обаче е такъв един, ама чисто червен с червена кожа вътре. Буквално 5 минути преди не трябва да ни го доставят с шофьора, се оказа, че нещо го е буснал и лявата врата ни се отваряла. Какво ставам, чете момичета, а набързо искам тук да вмъкна едно малко съобщение от мен. Както вече доста от вас знаят, искам малко повече да насоча абсолютно цялата ми аудитория, всички хора, които ме гледат, следят и са мотивират всичко това, което правим. Не просто в забавлението и в ентертейнмента. Средата ми наистина малко повече да възема с мен на това мое израстване, на това мое приключение, развитие. Искам да ви мотивирам. Трябва да споделя моя опит с вас, всичките успехи, всичките падения, които имам. Това нещо да ви служи като едно гориво, което да възхрани и да постигнете най-големите си мечти. Наистина сега искам просто да засегна една много конкретна тема. И това е хората, с които се заобграждате, приятелите ви, на хората, с които прекарате най-ново време. И на първо място искам да започна с това, че вие сте продукт на 5 човека, с които прекарате най-ново време. Има хора, които не са пригодени да стигнат до висотите, до които вие сте насочили по пътя, който сте тръгнали. И тук наистина визирам изключително много приятели, дори с които сме израснали, хора, които се познаваме от много малки. Просто в един момент, когато станете сериозни в живота си, станете сериозни за целите, които сте поставили, наистина това е едно от най-важните неща, да се обредите само единствено с победители и с хора, които могат да ви научат на нещо, знаят повече от вас, всеки ден да разплават вашия пламък. Това също може да го вземете като отговор на някои от другите въпроси, които имате към мен. Наистина, ако сте сериозни за развитието си, ако сте сериозни за целите, които си поставяте, искате да ги сбъднете. Доста често в живота не всеки един човек е готов на всичко това. Не всеки един човек има същата амбиция, същото желание за развитие и в един момент, ако искате да продължите нагоре, трябва да поставите края, трябва да поставите точката, където трябва да се постави. И искам да ви кажа, че откакто това нещо се случи, откакто взех тия трудни решения, откакто заобредих с правилните хора, наистина живота ви буквално се умножава по 5, по 10, по 100 като производителност. Това е едно от най-добрите съвети, които мога да ви го кажа в момента. Ако сте млади, ако не знаете точно какво искате, на първо място да обградете с хора, които имат цели, които имат виждания, които знаят какво искате и могат да ви научат и както ви как да разпават вашия пламък. От тук нататък ще виждате доста интересни хора в моето обкръжение, в видеята, които могат да ви научат на много. Здравейте на всички, добре дошли в следващия ден, където слънцето пече, времето е топло, Дубай не е готов за нас, с една хубава гледка. Започваме перфектно, сега директно отиваме, защото имаме среща на марината на едно уникално място и вземе баткови Макларен отново, защото днес се разделяме с него и продължаваме, защото имаме супер много неща, които трябва да направим в Дубай. Разбира се, пием едно хубаво рема кафенце, да освежим деня и започваме след това. И от 33-я етаж слизаме на кое беше? На B2. Имаме достъп. Good morning, sunshine! Това Макларен е нещо, като направихме cold start, се разпуши, се филмирахме, че се запалваме, вижте как изглеждаше всичко около него, беше видим. И вънка времето е някъде 30 градуса, това е най-странното нещо. Пловдив, както беше минус 30, тук е 30. Я да видим къде отиваме. Yes. Как се чува турбото обаче? Пускай музичка. Оп. Добре дошли, искам заедно да видите гледката отпред, цялата марина се вижда. Скандално място тук и абсолютно всичко е ново строителство, буквално така че оставяме бебенцето тук да поспинка и отиваме ей там на Бибич, а тук представям си какви снимки може да станат, особено е там на това кръгово. Яко ли? 2 hours later. Едно от най-яките неща на това място е просто гледката, защото е позициониран точно, може би, на последно място, където се намира островче и гледката е един път. А то си има и моренце даже. Е, това буквално е цялата марина, като ние сме някъде
и там, буквално. Айде да ходим, че няма време. Почва се стъмва. Времето е само за Моренце. Буквално това слънце, тук някакви чаки гора си. Здрасти. Много ми е приятно да се видим пак с тебе. Ние спираме на червено, няма да плащаме. Разбира се. Тя ще ви покажа малко POV. Обаче това мисче е на задното на Макларен. Някаква е четвърна. Бимер, обаче така може го накажем в момента. Това като си 74 часа моето муча, с 570S. Вече сега се прибирам вкъщи буквално. Една вкара, още една. Кацаката на това е да удариш точно ръбчето, за да може да падне вътре. Давай, последна игра, ти си. Оп, за малко. Я го цели този тази топка, болец, центрирай го. Виж го, ще го бутнеш на земята. Дай. Чакай, аз имам още един, ти си на последния. Добре. Окей, ми дует. Да. Давай. И аз. Това е един перфектен завършик на тази вечер. На индийската музичка тук. Буквално това е едно от най-яките местенци на Марината. Елизабетка пак е с кафенце. Ако това кафе беше завъртяно да гледа и натам, ще е мега яко. Цял ден разкарваме, колим ли, работа свършваме супер продуктивно и накрая идваш тук. Буквално ресетваш положението. 1-2 часа и така. И с малко отиваме да лягаме, дами и господа, защото утре предстои един супер интересен ден, където много неща сме подготвили. Само ще ви загадна, че към пустинята, обаче нищо повече вече се усетите. Но да, събираме още няколко приятеля, които може би някои от тях вие ще ги знаете, така че нямам търпение да стигнем и до там. И сега няма ви казвам още, така че отиваме и се подготвяме за утре. Ето арабката е готова вече. А той да не е от това, бе! Да, та кърпа! Кръстовичара. Жената се харесва, това как получава? Що жената се харесва? Не, аз между другото за снимки това е много яко. Аз ще това прием червенко или е такова може. Правим ли са на араби всички? Правим се на араби. Айде га. Я да видя. Ти си вече нинджа. Направо давай тази рокля, ако питаш мен. Опа, дам. Джингър. Аз с червена ли съм? Да. Сем калак на реакция. Лец мейки блак. Айде. Мели няма. Аз ставам арабен вече. Виж ма къс съм. Мале, нямам търпение, човек. Ай, че вече караме с Бени. Та кърпа искам само да знам, че 5 човека ми са слали пред мен. Не, по-бързо го сложи е така. По фотката? Не искам фоткова. Що? Ма не, трябва. Защото после ти фърля пясък в очите, знаеш какво ще става? Маска съм смешен човек, сега ще обирам някой след баба. One gutter, 8 kidram. We buy 3. We buy 4. We buy 4. 5. Okay, I give you 200 dirham and it's good. No, my friend. We cannot buy that. You tell it, no problem. Do you want to sell or no sell? It's 400. 200 is better than 0, my friend. I'm sorry, sir. Okay, what is the minimum you want to make the sale for? Hey, трябваш му мей? Тръгваш си малко и ще подгони. 300 and we make the deal. Okay, 300. Айде! Мале, то сега няма на... Чакай, молец. 100 дина. Аз чакай. Тия ногти болят ли, бе? Не. Те дали ни сърят като хоби се брат на морето? Добър ден. То сега ако ми се изляха на главата и... Оле, господи! Оп! Thank you, my friend, very much. Ставаме нашия човек Султан. Оп! Айде на пясъка, добре дошли. Цялата група е готова. Подготвили си канамите за всички от вас, които им е интересно. Канам, да, за Камам. Тя за Камила. Идеме да караме екс-тройките Маверик, което е една от най-скандалните пъгите. Няма нещо по-яко. Маверик, брат. Газ. Виж само какво става в тази пустиня. Айде сега как ще отворим врата. Между другото, аз не знам, брат. А, отпред. Я го видим отвътре. Човек. Никога не съм карал такова нещо, брат. Обаче съм мега хайпнат. Това ли ще караме ние, бе? С 4 места.
Да, айде отиде от другата страна. Значи ние имаме две двойни и едно четворно, брат. Това нещо е 100 бона гордо. Дами и господа, чай своем цаките, че тук ще ни отвеят ушите тия пясъци. Докускам, да. Тръгваме! Първо сноуборд отзад. Е, това е за нас. Това малко скърца, тук не знам преди мен кой как го е карал. Ай тук ако пустим назад, но... Чай, че мен ни трябва да остават пустили с пъги човек от малко. Да, да, това е най-вълшебното. Това да включиш тази машина назадно е най-скандалното нещо на света. Буквално така почва да играе задницата. Аз се влюбих, човек. Тук трябва да ми пак задължително. Това може би е горе долу толкова яко, колкото да караш супер кола. Яко ли е, брат? Много е добре! Това нещо пълце, брат! Ой, добре, човек! Чай, че ми влизат по всички дупки пясъци. Краката сигурно гледаш какво става. Тука без Tour Guide буквално ще загубиш тази пустиня и не мога да намеря. Мисля, че щупихме диференциал тук, що? Казвам, Марината! Брат, щупих диференциал! Ти му кажи! Къв е шанса, бе, човек? Къв е шанса, ми кажи? Bro, something cracked, listen! Sorry, man! Те тук буквално ги чупат всеки ден, ги карат като за последно. Ай, официално щупихме бъги тук. Рязваме в центъра на пустинята. А, супер. Колегата на остай. Тя е назад. Човек, виж къде го зарязахме буквално. Мале, гледай. Виж се здраво, моля ти се. Брата, чупихме диференциал. Да, бе, брат. Плано само като и штрака по едно време. Рус и това ми. Сега единия трябва да се вози отзад, другия там. Значи то бичо ми кара, приятел, като искам да внимава. Първият път без очила, брат, е тоя вашия любим герой, брат, е направил всеки път, като направи врум, врум, бате и учител да ям сега. Брат, аз го пуснах назад, но и почна супер много да върти. Ай, дръж се, моля се, здраво. Бош, кай там да ме спасяваш, брат. Как се отваря тази порта? Чай, че затълна. Е, ток на Rolls Royce ли е, брат, отпред? Ей, брат, оле! Ле, Тук ми котва, брат. Тук сме. Това дете съм сочува, представям си ти. Чупи се нока тя. Това дърпане с хубаво. Оле, оле, брат, брат, кача си. Кача си. Оле, не ме се пада. Добре ли, брат? Направих салко, бе. Давай, давай. Искам сега да видим кой има повече пясък в обувките. Айде! Черен, бачка! Ме някой има бил, брат. Чете, момичета, както може да забавляваме всички тези пъгите и наистина да живеем по начин, по който ние искаме. Така също време трябва да ви кажем за някои много важни неща. И в случая искам да писам моят приятел Бошката Балевски, брат, по мен приятел да снимаме заедно, от който аз лично съм научил супер много. По-конкретно искам да говорим за това как всяка една цел не трябва да бъде просто мечтаваме нещо много конкретно, заради това сега ще му дам думата, той да даде някой съвет на вас, всеки един, който си преследва мечтите.
Ево на всички, значи, които искат да се развиват. Млади сте, можете, реално нито аз, нито нашето сме започнали от някакви много вау моменти. Хората често си поставят някакви цели. Примерно искам да съм милионер. Има една концепция SMART, т.е. Specific, специфично M за Measurable, A за Achievable, R за Relevant и T за Time Bound. Специфични, измерими, постижими, релевантни, трябва да имат времеви хоризонт. И оттам вече след това действията, да се образовате финансово, да се образовате на бизнес и най-вече да действате, тъй като много хора мислят, говорят, това е толкова са тия, които действат. Ево е на нас, защото млад момче за първи път и аз се супер брат, много се радвам. Има една много известна приказка, ако не искате да се в 99% да бъдете в единия, трябва да правите това, което 99% не правят, да правите това, което правите ние. Така че съставете си план, работете, мислете и всичко ще стане. Да, със сигурно. Продължаваме ние и може да очаквате някакви много интересни неща от тук нататък за напред. Падна ли бе, брат? Брат, как може да се обърни тур, гайда? Сана, добре ли си? Даре ли са много? Всичко това е върху кръка ми. Падна върху кръка ми. Сига, бе. Да. Бре, моля това да работиш, брат, и да не мой караш, а тебе ми кажа. Моля ли такова нещо? Ей, хе! Не! Значи то пичо ми кара приятел, като искам да внимава. Уроди по дрифта! Добре ли беше, брат? Па дай ми перчева, уроди по вижто от нашата спъги. Та кола! Хайде, пъги, взехме и избихме колко ли си покава. Ема, брат, това. Аз му щупих кокалите и заминавам. Това е добро. Брат, та задница ня спрях да я върта, брат, ама и ти май се го пусна това. А той знаеш какво? Аз върта супер много, ти се показваш за друго тяло и една секунда с мен и той. Той не спря да псува. Верно ли? Да. То те обърна, човек. Ей, сега, знаеш какво правим? Значи не я обърна, мен ми се чупи бъгито, сега отиваме и 50% дискаунт и върши пари. Ще си упражним ли? Сигурно, да. Така ми оде, трябваше да я караме умрела преди не знам колко време. Чете, момичета, искам да се абонирате за този канал, да оставите едно харесване. Защото беше скандално. Абонирайте се за канала на HyperKong, харесайте му клипа и очаквайте още по екрана. Дами господа, работа вече е сериозна, или за 5-10 час има рожден ден. И тук вече сме спечели, е там. Три малки, две големи. Ей, тая и още една. На колко сме вече? Само ми е много интересно как ще го закараме това до... Да, мой телефон да си вземи. Как е рожденичке? Какво става, човек? Ние се затъжихме за него, разбирате ли? То е нещо страшно. Какво добавим, да се пъската, как да стане, човек? Рига, пъс не. Рига, пъс не, задължи. Бонче, бонче, щупи на кормоче. Оле. Оба! Това шампанско, дай да го отворим. Това за нас не, той има около 7. Това няма чашки, брат. Таша кръмни, тук е... Претенция. Няма, правим едно на здраве. Айде! Оп. Let's go.